Покриваме още много, не, не са много, но има и други неща. Но преди всичко да поканя другите двама художника, художнички, както по-коректно се казва не там, нашите приятелки художници. Ани Тонова, заповядай, Ани. И Николина Богданова. Благодаря, Ники. Така, вчера ти малко каза, но днеска вече и двете сте тук. Този своеобразен, пореден, може би не дуел, но дует. Или какво? Или дуел от дует? Дует. Добре, дует. Така, което се нарича облаци и снежно. Облаци с нещо. Малко като ръки с мезе или ментис. Мастика. Добре, ми, може би ти, понеже вчера говори, днеска Ани го да каже. Извинявайте. Здравейте. Понеже така ние имаме доста сериозни разговори за изкуство, решихме тези разговори да ги превърнем в теми на наши разработки. И по този начин достигнахме до тази тема с облаците, чрез разговори. И мислим да разработим още неща на тема облаци, но този път са облаци с нещо, защото ние искаме да работим в този флуид с известно време. Тоест ще продължите да работите в облаци? Да, ще продължим в облаци, защото тези облаци имат много измерения. Те могат да бъдат материални, те могат да бъдат съвсем да носят небесни светлини. Субстанция в себе си някаква духовна. Така ние имаме разговори на тази тема, така че... И нещото е по-различно при вас, знаете, при Ники е така малко към... Не знам, сюрреално ви е. А при тебе нещото е фар и другото нещо кое? Ми хартия, но кой е? Да. Може би не трябваше да издаваме. Може да се каже, че е някакъв герой, но има някакъв сюрреалистичен елемент в разработките, защото тези реалности небесните са така, както материални, така и духовни. Да. Така че търсиме нещо духовно, но то ще излезе в процеса също. Има сега малко артефакти, но в този процес ще намерим и други. Надявам се. Да, ние също. Много е радостно, когато има такъв диалог, който от вербален става арт диалог. При театралите мисля, че по-трудно се получава така. Да седнеш някой. Ние малко пънк така подхождаме към темата с теста целия, който може да има вътре. Търсим тема и примерно облаци, търсейки как да е точно да измислим името, подхвърляме някакви идеи всъщност с нещо, много ми хареса, защото стои много абстрактно. Да, защото главната тема са ни облаците, а нещото е допълнение просто. Не е търсено, но каквото излезе, каквото довеят облаците. Каквото довеят облаците. Нямате някакъв крайен формат предвид, приема ще нарисуваме сега по 10 години. Извинявайте за имахме по две, бяхме си решили от самото начало. По две, но ще продължите. Да. Добре. По две за фестивал. По две за фестивал. Да. Ами може да направим такова предизвикателство, примерно в Драсто, примерно в Трия Пустелин. Облаци с друго. Облаци с нещо 10 за един ден, което ще бъде... Това е интересно, да. Явно се ги обича такива... Предизвикателство. Състезателни такива елементи. Което ще стане скоро. Надяваме се, да. Надявам се, че няма да ни стресне ситуацията, колкото и сме така предпазливи. Много да продължаваме да творим и значи очакваме от вас. Аплодисменти! Следвам някой друг да представя.
не. Значи, ето ми тримата художника, може да ги изпитвате, да ги докосвате, смисъл. Ще продължим след 10 минути с концерта.